Представяме ви посланиците на Европейския парламент от профилирана гимназия Христо Ботев, град Попово. От тази учебна година училището ни е включено в програмата Училища посланици на Европейския парламент. Сформирахме неформален европейски клуб. Стартирахме с 15 младши посланици, но интересните дейности привлякоха още ученици и така достигнахме до максималната бройка от 20 младши посланици. Ще разкажем накратко за някои от дейностите, които реализирахме по време на учебната година. Организирахме си срещи всяка седмица в удобно за всички време. Създадохме Европейски кът в училище, където представихме европейските институции, лидерите на Европа. Кътът се развиваше през цялата година. В него представяхме продуктите, които изработвахме по време на някои от сбирките ни. Заинтригувани от сформирането на Европейската комисия, гледахме на живо изслушването на българския еврокомисар госпожа Екатерина Захариева. Проведохме уъркшоп "Основатели на Европа", където младшите посланици, разделени на групи, създадоха плакати за 4 от държавите основателки на Съюза за въглищи стомана, предшественик на Европейския съюз. Влез в обувките на другия тренинг, посветен на Деня на незрящите хора. Отбори с завързани очи трябваше да подреждат думи от обемни букви. По случай Деня на толерантността организирахме кино следобед. Гледахме и обсъждахме филма "Гласове на свободата". Срещнахме се с посланици на Европейския парламент от средно училище в Румъния. Обсъждахме как европейските политики са променили живота в нашите страни. Участвахме онлайн в сесия на Евроскола. Бяхме поздравени от председателя на Европейския парламент госпожа Роберта Мецола. По случай Международния ден за защита на правата на човека, проведохме уоркшоп, в който младшите посланици, разделени на групи, трябваше да направят снимки, които илюстрират конкретни човешки права. С снимките създадохме календар на човешките права, който е изложен в Европейския кът. Посетихме Центъра Европа директно във Варна, където се включихме в инициативата на Amnesty International да напишем писма до човек, който е в затвор, защото е борец за човешки права. Играхме заедно куиз на европейска тематика. Срещнахме се с евродепутата доктор Емил Радев. Той ни предложи да се включим в конкурс за есена тема "Обединена Европа – предизвикателства и възможности". Победителите в конкурса получиха като награда от доктор Радев посещение в Европейския парламент в Брюксел. Организирахме европейско коледно състезание за цялото училище. Нашето обучение си каза думата. Младши посланик стана първенец в състезанието. Заедно с родители и гости от регионално управление на образованието реализирахме европейско кафене. На различните маси в кафенето се водеха разговори за европейските ценности, опазването на околната среда, какво ни даде влизането ни в Шенген и други. Срещнахме се онлайн с госпожа Алберта Алкалай, председател на Центъра за еврейско-българско сътрудничество и потомка на спасени български евреи. Заедно с младшите посланици от средно училище Цветан Радославов в град Свищов играхме виртуална игра симулация на вземане на решение в Европейския парламент.
Посетихме община Попово, където се запознахме с проектите в нашата община, реализирани с европейски средства. Заместник-кметът госпожа Йорданка Георгиева ни запозна с жизнения цикъл на един проект, като впоследствие ни предложи ролева игра относно решение на Общинския съвет за кандидатстване по европейска програма. По случай националния празник 3 март създадохме плакати «Моята България». Плакатите намериха място в Европейския кът. Създадохме информационно табло за постиженията на жените. В училищната библиотека дискутирахме битките за равноправие на жените през годините. Срещнахме се с мистър Дан Бейки, председател на Еуриит. Поговорихме за образователните системи в Нидерландия и България, а също така и за важността на четенето. По случай Деня на земята засъдихме дърво, което спонтанно кръстихме Европа. В Европейския ден за солидарност между поколенията играхме по забравените игри на баба и дядо. В седмицата на 9 май организирахме игра за търсене на европейски съкровища. Играхме европейски куиз и се срещнахме онлайн с наши връстници от Видин, Свищов и Пловдив. Създадохме жив надпис в двора на училището, за да отбележим Деня на Европа. Срещнахме се с евродепутата Кристиан Вигенин. Участвахме в регионална среща на училищата, посланици на Европейския парламент в град Русе. Посетихме Великотърновски университет, където дискутирахме информационното замърсяване. Много информационни кампании, други интересни и вълнуващи събития. Сега пътуваме за Страсбург, за да се включим в Европейското младежко събитие 2025. Пожелайте ни дни изпълнени с емоции и нови приятелства!